Здравейте, приятели! Време е за големия финал на Захапи кокала само в PounceBet. Минаха всички седмици, залози, точни резултати и всеки според знанията си и познанията си е на това място, на което заслужава. А сега е време да разберем кой от вас ще получи 2 билета за финала на Шампионска лига на 30 май в Будапеща. Благодарим на всички, които участваха в Захапи кокала само в PounceBet. Честито на печелившия, да е жив и здрав. Ще се видим в Будапеща. И сега ще изтеглим резерви в случай, че не се свържем с победителя. И само кокала и PounceBet.